Здравейте! Казвам се Веселинка Живкова и съм българка от Русе, завършила Софийския университет, 4 години плюс 2 години специализация по журналистика, преса. Това видео е за две малки темички за днес, тъй като съм планирала само 5-минутно видео. Това е въпроса, който се коментира вече 3 години, че Руската федерация е на чужда територия. Но юридически погледнато, Руската федерация е на своя собствена територия. 4-те области на Украина в юго-источната й част проведоха референдум и за самоопределение. Самоопределиха се и като части, като нации, групи от хора, които желаят да бъдат самостоятелни, да не са част от държавата Украина, а пожелаха да са в границите на Руската федерация. Така че Руската федерация и нейните представители се намират на своя собствена територия. Дори това не са пълните граници на 4-те области Донбас, Запорижа, Луганска и Донецка народни републики. Официалните им граници са още твърде, има още територия, която е на запад. Това е едно. И втората въпрос, който се коментира, това е изискването на Украина и на много други държави, не много, единствено са само 27 от Европейския съюз, плюс 2-3 извън Европейския съюз, като Норвегия, Турция, няколко извън Европейския съюз. Та от 194 държави в света, тези около 30 държави искат някаква специална военна гаранция за сигурността на Украина. Но най-добрата гаранция е винаги поддържането на добри отношения с съседските държави. Така че дали в личен план или в политически план, това е най-доброто разрешение. Ако си помисли човек, когато живее в къща или в апартамент,